Ще започна с това, че е много лесно да обичаш човек с сходен характер. Трудното е когато срещнеш любовта на живота си и тя се окаже тоталната противоположност на това, което си се надявал. При Вики и Адем любовта дойде посред зима, някъде към средата на декември. Няколко разходки на пика и 2-3 акустични изпълнения на пианото. И един обед за целомъдрие. Всеки даваше на другия това, което му липсваше. Вие, Адем Саадетинов Шерифов, съгласен ли сте да сключите граждански брак с Виктория Трендафилова? Да, съгласен съм. Вие, Виктория Трендафилова, съгласна ли сте да сключите граждански брак с Адем Саадетинов Шерифов? Да. Много шум за най-малото семейство. Бурни аплодисменти за Виктория и Адем.